Здрасти! Аз съм Рос и сега ще ви покажа тази кукла дракуора от филмът Монстър Хай, защо чудовищата се влюбват и от серията Сладките 16 000 години на дракуора, когато тя има рожден ден. Дракулора е дъщеря на граф Дракула и е с бледо розова кожа. Очите и са розово-лилави. И тя има зъбки на устните, защото е вампир. В нейното сърчице, което има почти винаги на едната буза, сега пише 16 000. Но... А, не може да го фокусира. Дракулара носи сенки в розово и на тях сенки в а, бяло върху които има брокат. Косата и е направена в тази прическа, която всъщност не е точната като от филма, защото този кок се развали и се опитах да го оправя, но без голям успех. Косата и е черна и има розови кичури и също така има кичури, които са блестящи и отново в розово. Ето как изглежда косата. И докъде е дълга. Роклята и е от две части, като горнището е черно и има сърчица и черепчета по него в розово. Също така има защито сърчице от бяла мрежичка. Полата и е във същия цвят, но има и коланче от розова мрежа. Има също така панделка. И отдолу също има панделки, които обикалят роклата. Една мрежичка в бяло. Също така тази рокла е, има втори кат, който е мрежичка. И куклата идва с две поли, ето е и втората пола, която сложих отдолу, за да е по-лесно да я покажа. Втората пола е малко по-проста, може би за партито след това. И е черна, като отгоре има рае в черно и розово. И също така ето тази панделка. Ето как изглеждат и нейните обувки. Тези обувки съм виждал и в друга серия на Дракулора, която е плажна, но в този случай те са отцветени. Токчето е бяло и по него има разтечена черна боя. А самата обувка е розова, като има очертание в бяло на през рамките. също така черни панделки, които са като сърце с прилеп. И също така има малки розови сърчица с прилепски крила. Отпред на самите обувки. Куклата има движение в рамото, лакътя и китката, също така в главата, краката и коляното. Надявам се това видео ви е харесало и ако е така харесайте, коментирайте и се абонамирайте, за да получавате известия за още подобни клипове.